Аз имам за тебе. Друг. Аз имам друг за тебе. Спокойно. Имам друг за тебе. Спокойно бе Тошо. Има едно голямо чувал. Да. На, така. Да. Искаш? Да, окей. Заходи. Заходи каси, после на мој каси, да видиш. Да, ама къде е този чувал? На мој каси бе? А? На мој каси. А. Заходи бе, спокойно бе, половин час. Ще ходим ли по така сте? Да. Искаш? Да. Ама искам пари. Пари? Да. 1 евро искам. 1 евро. 1 евро вам трябва ли да имам? Откъде да знам аз? Заповядай. А чакай. Дай на ми. Заповядай. Окей. 2 еврота? Не искам от тебе пари. Хайде. Не. Да кажа с Къде басай? Къде басай? Там басай. Не. Няма там. Нали има голям чувал тук? Има. Ще видиш. Ще му го дадеш? Да, бе. Като си имам това така ще? Да, бе. Ще лям чипсове. Много чипс. Ела да видиш. Дур. Дур. Тако ще това има. Аз купих. Не ме дешура. Твои проблеми. Не, да. Просто кажи на тати с Дур. карам. Моля Дур. те. Иска да купи. Ей. Ела за мен. Дур, ти да си записим да знаеш, повече няма да дойш. Да идва с мен, не? Да идва с мен. Да. Значи, искаш, че не кой да по-голям. Аз купих вчера бе за Самира. Какъв твой проблем? Ама боли стомаха само. Твой проблем бе точно може. Не е мой проблем. Няма да видиш. Слушай, на таки има планировка. На таки бой? Бой? И на мен бой. И На басай. На двамата бой. Искате да хванем за ръка? Айде, дай ръка. Там има кола. Ръка трябва долу. Долу на ръка. No. Аз после ходим на супермаркет, пак виж. Не е така. Айде, Рос. Да. Тук има кола, мола. Дай да имам много. Добре. Искаш пемперс за Самира? Памперс. Искаш памперс? Да. Да? Да, искам. Къде има? Отзад. Да си избира. Хайде. Айде, дела. Хайде, ходи сам. Не. Добре. No. No. Има тоника тут. Не, this bitter lemon. Ако дойде си е. This is tonic. Ако не дойде си е. This is tonic, да. Хичи. Hello. Пастет, бе. Пастет котка за кот. Аз ям котка. Аз